Пристигнахме в Дърманци току-що и сега ще видим какво се е хванало вече в градината. Има малко малинки. Не са много тази година, но все пак има някакви и има и много грозде. Ето го гроздето. На Дърманци един следобеден ден, в който се очаква след малко да започне да вали. В Дърманци и отиваме към най-новия комплекс винарска изба Шатони. Намира се точно над селото и има хубава гледка оттам. Ето е гледка от високо към село Дърманци и отсреща Балкана, Стара планина. Ето и от по-близо. В дъното е голямият път, но той в момента е в ремонт, така че няма много движение. Сега се намираме в комплекс Шатони. Хотел, ресторант и някаква винарна изглежда, че има. Съвсем близо до Мездра. Ето Мездра в дъното и разбира се и до Дърманци е близо. Отново Стара планина пред нас и едно поле с слънчогледи. Ето и част от самия хотел. Това е ресторанта и в дъното Мездра и още по-в далечината се вижда и Враца. Ето и комините на Враца и някои от блоковете дори се виждат тук в крайните квартали. Ето и село Дърманци има и хубави къщи, които добре се поддържат. Направили си хората градинка. А сега ние отиваме към детската градина и читалището. Няма много хора по улиците, но това е понеже е делничен ден. Ние тръгваме на разходка през центъра. Сега вече излизаме от селото почти. Тук сме на края. Има една чешмичка, която се казва Чучуковец. И оттам ще се запътиме към гората. Това е пътеката към местността Дупката над село Дърманци. Една малка пътечка. В момента е в сянка, но нагоре ще има и слънчеви места. Ето по какви стълби се качваме тук нагоре. Добре. Ето тук има една като малка пещеричка или поне стеснение между скалите. Нататък продължава, но за сега няма да минаваме. Изглежда интересно. Ето пристигнахме. Местността се казва Дупката над Дърманци. Отне ни около 10 на минути с кратки спирки и съвсем леки почивки. И сега ще излезем най-отгоре. Качихме се и на Дупката над село Дърманци. Гледката е чудесна. Духа вятър и може би ще се чува шум на видеото, но все пак трябва да покажем Мездра в дъното и село Дърманци долу.
поредната обиколка ще направя тук към селото и към нашия квартал в центъра. Отсреща е Стара планина, дори Враца се вижда, крайните квартали и комините на Химко, изоставеният химически комбинат. И тук пътя води към вилна зона. А сега ще покажа и нашата къща, която е ето точно тук пред тази голямата къща. Ето я. Мездра. Стара планина отзад. Сега може малко и да поседнем, да погледаме и след това ще се отправим надолу. Ето в дъното тези върхове на Стара планина се казват Ръжана. Под тях по-ниските холмове са Гламея. Ето го новото шосе, което го строят и ще свързва по много бърз и удобен начин София и Мездра. Това е международен път, така че е важна артерия и дано скоро да бъде направена. А тук в село Дърманци има и доста големи и хубави къщи. Ето една от тях. Тук в дъното, там беше казана едно време. А тук в другия край на Дърманци има също така една хубава на собственика на кабелната телевизия, тук, която захранва целия район. Сега пък показвам винарната Шатони. Затворена е, но изглежда, че скоро може да влезе в действие. И село Крета, а в дъното мисля, че Ребърково е така в дъното и вече надолу са Северино и по-големи селца. И сега отново ще приближа Враца да видите колко е близо. Само около 10-14 км. Вече казах за Мездра от среща, но сега ще приближа, за да покажа гарата, центъра. Тук е площада точно и до нея е хотела. Отзад се виждат вече училището, Христо Ботев. Това са тук от централната улица и магазини по-високи. И на някои места има и блокове. А сега дойдохме на едно място, на което му казват Дупката. Всъщност, цялата тази пътека се води, че е до Дупката, но за първи път идваме тук да видим ето тези образования, като мостчета, скални образования и много интересно. Стигаме вече до края. И още веднъж да покажа от тази страна колко са интересни скалите тук. Изглежда като цели пластове, натрупани и леки отворчета от всякъде. Чудните мостове на село Дърманци. Да, все едно е зидано, а това е естествена скала, която се е образувала най-вероятно в продължение на векове. Ето, излязохме отново на една тераска тук от скалата. Много е красиво и много интересно с тези пластове тук на скалните образования. Разделяме се с това прекрасно място на арките тук в село Дърманци. Казва се Дупката. Ние го определихме като арката и то множество арки, както се вижда, които по подобие на природните феномени на арките в
Америка са едни чудесни скални образования на пластове. И тръгваме заредени с хубави впечатления от чудесното място над село Дърманци. Ето сега отдолу виждаме скалата, където бяхме. Знамето се вее и отдолу под нея пък е дупката, местността Дупката. Ние продължаваме разходката и е село Дърманци. Поредна вечер тук и се надяваме да обиколиме селото още веднъж, преди да си тръгнем. С секването на кибрита тя прави бум-бум-бум-бум-бум и веднага се върви. Толкова ръководита е петката. Това който чисти не сека вече. Ето ни вече и в края на селото и открихме едно дърво с сини сливи. Вече слънцето почти е залязло и се очертава хубаво на хоризонта очертанията на Стара планина. Ето и към село как изглежда. Горе дупката и тук е края на селото. Последни кадри преди пълния залез на слънцето. Далечината е хълмове от Стара планина. Отсреща е селото Крета. Ние се движиме по пътя към вилната зона. Тръгваме си след малко от Дърманци. В момента чакаме такси, но градината изглежда по-добре. Ето как е на тръгване и лехичките с чубрица. Разхождаме се сега и из централната градинка в Мездра. Тази алея е направена скоро и е в средата на града. Преди това имаше тук релси за влака към Враца. А зад нас остана пазара. Днес е пазарен ден и има повече хора. Това е основното училище Христо Ботев, където майка е учила до 7 клас. А това е съвсем централната уличка на Мездра. Тук са и магазинчетата, кафетата и гарата е точно в края на улицата. Ние вече приключваме разходката из Мездра и Дърманци. Много хубаво си починахме тук. Времето беше чудесно. И разбира се, най-важното е, че се видяхме с роднини и приятели.